колегите. Вече стана традиция на първия учебен ден, 15 септември, да връчваме сертификатите на учениците, които успешно са положили на последната сесия Pearson Test of English. За съжаление, тази година сертификатите от юнската сесия още не са пристигнали, но пък съвсем накратко аз ще направя анализ на представянето на нашите ученици и ще съобща техните резултати. За новите ученици и за родителите, които не са чували за този тест, съвсем накратко, нашата гимназия беше първи изпитен център, който е регистриран в България за провеждане на сертификатните изпити Pearson Test of English. Това са британски сертификати, 6 нива, изцяло съобразени с европейската езикова рамка. Изпитът е акредитиран от Британската организация за контрол и регулиране качеството на образованието на Великобритания. А последните две нива, C1 и C2, Advanced и Proficiency, служат за академичен прием в цял свят и от тази година за всички български университети, където се кандидатства с английски език. На последната сесия, през юни 2011, 30 ученика на гимназията се явиха на теста и положиха нива B1, което е Intermediate, B2 Certificate и C1. Последното ниво Proficiency се полага само декември. От 30 явили се ученици, 29 успешно положиха изпита. Сега, самите сертификати, които децата получават, са с съответен резултат. Най-високия резултат, Grade A или Pass with Distinction, за постигане над 85% от формата на изпита. Този резултат са постигнали 5 наши ученици и това са Румен Спасов, Никола Бушева, Радослав Христов, които са положили ниво B2, Десислава Александрова, 8 клас ниво B1 и Лора Кокова, ниво B1. Ще използвам момента, тъй като нямаме сертификати, които ще връчим официално в училище, но ще използвам момента да връча по една грамота и награда на учениците, които са се справили с най-добър резултат. И разбира се, ще започна от Румен Спасов, който не само е постигнал най-висок резултат, но и пълен отличник. Никола Кушева, която освен има само една петица миналата учебна година. Радослав Христов, отново 9-ти клас миналата годишен изследваща се. Десислава Александрова, 8-класничка миналата година. Която също е и пълна отличничка. И Лора Кокова в момента не присъства, тя е извън страната. Това са учениците, които постигнаха оценка A, Distinction. Само за информация ще изчета представянето на останалите наши ученици. Grade B, Pass with Merit, имаме 16 ученика. Това е също много сериозен резултат. Те са постигнали над 70%. Филип Капатосов, ниво B2, Александра Зафирова, Ивета Шопова, Даяна Дренска, Гергана Димитрова, Надежда Филипова, Елена Павлова, Станислав Ангелов, Синтия Сладкова, Ахил Антонов и Мариана Барова. С B, ниво B1, миналата година 8-класници, Стела Бачкова,
Любомира Вълкова, Георги Георгиев, Богдан Сергиенко и Адриан Станчев. Учениците, които успяха да вземат сертификат с резултат C, 8 ученика, Виктория Мачарска и Драгомир Красимиров, но те са взели ниво C1, това е адванс, нивото за академичен прием. Надявам се декември месец, на 17 декември, когато е следващата сесия, вече повече ученици да се яват на високите нива. Миналата година, декември месец, 11 ученика успяха да положат Proficiency, 17 адванс. И отново тези останали 6 човека с ниво B2, Веселин Минев, Ива Рангелова, Ана Николова, Ник Николов и Любомир Пенелов и Дени Мишиев. Честито на всички!